Представям ви професионалната машина за отпушване на тръби и канали на марката Vevor, модел D250. Специфичното за модела е, че той разполага с две различни спирали спрямо нуждите и запушването в канала или сифонът. Дължината на голямото жило е 20 метра. По принцип то се използва за много тежки запушвания, тъй като към самото него могат да бъдат прикрепени различен вид накрайници. Комплектът разполага с 7 различни накрайника, които могат да се монтират от предната част на самата спирала и по този начин да се справят с абсолютно всякакъв вид запушвания. Малкото жило се монтира много лесно, то се използва за по-малки диаметри тръби, в случая като мивки или по-къси сифони, където и запушването не е толкова голямо. С уредът се работи изключително лесно. Специфичното за моделът е, че моторът, който е 250 вата, е изключително мощен. Той разполага с ръчно подаваща система и специален съединител, чрез който реално се активира въртенето. В горната част на самия уред има превключвател, чрез който самата спирала може да се върти по часовниковата стрелка и обратно по часовниковата стрелка. Относно спецификациите на модела, може, разбира се, да погледнете в нашия уебсайт mobile1.bg. Допълнителното към самата машина е, че може по много лесен начин да бъде вече направена за експлоатация. Самата сглобка е изключително лесна. Малката спирала в случаят се разграничава изключително малко, за да може реално да излезе от другият край на машината. Има специфичен бутон, чрез който се заключва към самата нея. Ето по този начин се включва и заключва. Готово. В случаят машината е готова за работа. Единственото, което и трябва, е електрическо захранване. Кабелът се подава към запушеният канал и вече се включва с посоката на въртене и съединителят. Когато вече запушванията са много големи, по същият начин, както малката спирала, просто се сменя и се подава към нея вече голямата спирала, без да бъде слаган накрайник към нея. За да може да премине през целият уред, първо се слага самата спирала докато излезе, след това се слага накрайник спрямо нуждите. Имайте на предвид, че има много специфични не само спирали, допълнителни като накрайници, но има и ножове. Те са направени с цел да неутрализират много тежки запушвания, които повечето машини не могат да се справят с тях. Функционалността на машината е изключително универсална, няма нищо по-специфично, което да затрудни използването й. Размерите са изключително компактни. Не е нужно с някакви големи колички или подобно да бъде пренасена. Машината си има дръжка, може да бъде пренасена докъдето е нужно. Ако желаете да разгледате нашите предложения относно машини за отпушване на канали, може да посетите нашия онлайн магазин mobile1.bg. В допълнение разполагаме с всякакъв вид инспекционна техника, като камери за канали и термокамери, които може допълнително да улеснят и, разбира се, да профилактирате вашите тръби по правилният начин.